Развитие на бебето през 38-та гестационна седмица. Сега бебето ви има повече кости от вас, около 300 на брой, за да бъдем по-точни. Причината да са повече е, че някои от тях ще се свържат в едно след раждането. Функциите на плацентата започват вече да затихват, защото ролята й почти е приключила.